На брега на Чепеларската река е съзидан Бачковският манастир Успение Богородично. Стратегическото му разположение го прави пресечна точка на три култури – византийска, старогрузинска и българска. Скрит между живописните хълмове на Родопите и надарен с богата история, манастирът е един от най-посещаваните в България. Комплексът включва 2 двора и 4 църкви. Манастирът има и 13 параклиса. Близката Чепеларска река дълги години снабдява манастира с пастърва. През 1083 година грузинските братя Григорий и Абазий основават духовното средище. Поради това Бачково се развива първоначално като център на грузинското монашество. Към края на 11 век там се оформя Петрицонската книжовна школа, получила името си от съседната крепост Петрич. От 13 век Бачковският манастир често преминава в рамките на Византия, а през 1364 година османците завладяват Пловдив, Станимака и други родопски крепости. След падането на Търново през 1393 година, патриарх Евтимий вероятно е заточен именно в Бачковския манастир, където продължава своята книжовна работа. През 17 век църковният комплекс е разширен с 2 постройки – църквата Успение Богородично и трапезарията. През 1801 година иеромонах Макарий е утвърден за игумен от Пловдивския митрополит, а през 1894 година обителта преминава под ведомството на Българската екзархия. По време на комунизма в Бачково е евакуирана Пловдивската духовна семинария. През една декемврийска нощ обаче пожар унищожава богатата семинарска библиотека. В Бачково пожелават да бъдат погребани българският екзарх Стефан и патриарх Кирил. На територията на манастира са запазени стари дърворезбени иконостаси, оригинални икони и стенописи, изписани от Захар Изограф. Най-голямата светиня, безспорно, е иконата Богородица Влахернска. Тя е обкована с сребро и е смятана за чудотворна. Появява се в манастира в началото на 19 век, неизвестно откъде.